конференцията след Втората световна война има право да отправя препоръки към органа, който подготвя мирните договори, който е Съвета на министрите на външните работи, в състав от 5 външни министри, този на Великобритания, този на САЩ, този на Съветския съюз, този на Китай и този на Франция. Възможно е като подход, защото към този момент имаме, поне според мен, вече създадена международната организация. Това са 5 страни, постоянни членки на Съвета за сигурност, реално, чието външни министри за Втория свет. От друга има едно разбиране след Втората световна война, че не трябва да се прибързва с мирна конференция, да не стане като след Първата световна. Всеки да се прояви с претенциите си. Това даже Хари Труман, новия американски президент, изрично го казва. Трябва да го подходим по-разумно този път. Дайте да направим съвета на министъра на външните работи. Той ще получи някакви препоръки от мирната конференция, но може да не се съобрази с тях в крайна сметка. Нали. Българската страна в подготовката си за Парижката мирна конференция, която се открива на 29 юли 1946 година в Люксембургския дворец, безспорно е подготвена да използва това наше участие в войната срещу Германия. Имаме и дори преди това подготвени такива материали с идеята да покажем, че ние сме допринесли за разгрома, което е безспорен факт. Сега, големия проблем в мирното регулиране след Втората световна война и поради тази причина, между другото, България запазва територии, е, че победителите този път не са монолитен. След Втората световна война, обаче, към момента, когато започва Парижката мирна конференция, вече са прозвучали първите нотки на Студената война. Това е датата, на която Чърчил произнася своята преди точно 80 години, между другото, небезизвестна реч в Фултън, Мисури, в която за първи път използва фразата, поне публично, желязна завеса. Това е един от факторите, които позволява държавите да не бъдат наказани толкова сериозно. И поне според мен има значение и за запазване на българските граници, тъй като имаме една много сериозна гръцка претенция към Родопите, която Съветския съюз категорично се противопоставя. Това е едната причина, поради която имаме териториални, т.е. запазваме, успяваме да устоим на тези претенции на Гърция и с съветска, пак казвам и в известна степен с американска подкрепа, макар че тук съветската е решаваща. Нали? В крайна сметка тук трябва да си имат преди думите на Молотов, който казал: българи, бъдете спокойни, вашите граници ще останат непокътнати.